Здравейте, свежарки! Днес ще ви разкажа за принципите на дизайна и изкуството и за тяхното приложение в музика. Първият принцип е патърн и повторение. В музиката патърн е фраза или мотив, който се повтаря. Повторението е приятно за сетивата, защото цикличността е нещо естествено в природата. Звуците, които възприемаме като тонове, на практика са циклични вълни. Честотата или циклите на една вълна се измерват в херц, което е брой повторения за една секунда, а не жаргон за забранени субстанции. За да избягам от скучните повторения, на помощ идва вариацията. За да се превърне фразата в музикална тема, имаме нужда от контраст и баланс. А за да можем да разкажем история, едно музикално произведение трябва да съдържа въпроси и отговори. Thank you.